Пътешествие в свръхестественото. Роджер Морно. Личната история на автора на невероятни отговори на молитви. Глава 9. Изследване в взето назаем време. Вторник вечерта точно в 19 часа пристигнах в жилището на семейство Грос. Състоянието на мъртвите щеше да бъде главната тема, привлякла моето внимание. Открих, че Библията е съвсем ясна и отговаря на такива въпроси, като притежават ли човешките същества безсмъртие? Могат ли мъртвите да славят Бога? Дали царството на мъртвите е потенциален източник на познание? Отговорът на първия въпрос дойде точен и ясен от първото послание на Тимотей. Само Бог има безсмъртие. Глава 6 и там 15 и 16 стихове. Или с други думи, човекът е напълно смъртен. Мъртвите не хвалят Господа, нито ония, които слизат в мястото на мълчанието. Псалм 115, 17 стих. Този текст отговаряше на втория въпрос, както гърмът на светкавицата. Той разби на хиляди парчета религиозните учения от моето детство. Отговорът на въпрос номер 3 започна да ми разкрива любовта и справедливостта на Бога в отношението му към нас, окаяните смъртни. Открихме това в 14 глава на Йов. Човекът, роден от жена, е кратковременен и пълен със смущение. Цъфти като цвят и се покосява, бяга като сянка и не се държи. Синовете му стигат до почитание, а той не знае, и биват свалени, а той не забелязва това за тях. Йов, 14 глава и там 1, 2 и 21 стихове. След прочитането на пасажа почувства голямо облегчение и казах на Сирил и Синтия: успокояващо е да знаеш, че твоите скъпи починали близки или приятели нито страдат в чистилището, нито са на небето да гледат бедствията на своите роднини на земята, но си спят в пръста до утрото на Възкресението. Тогава Святия Дух ми даде да разбера, че смъртта е пълната противоположност на живота. Състояние, включващо пълно изчезване или несъществуване на живота. Сега разбрах тоталната заблуда в концепцията, че човекът имал безсмъртна душа, особено след като прочетох доклада за сътворението на Адам във 2 глава на книгата Битие. И Господ Бог създаде човека от пръст из земята и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание. И човекът стана жива душа. Стих 7. И ясно разбрах, че Божието жизнено дихание е онова средство, онзи инструмент, чрез който Той ни оживотворява и поддържа нашето физическо тяло. Той кара белите дробове да дишат, сърцето да бие, кръвта да тече, крайниците да се движат. И когато Бог го оттегли, животът спира. Чрез изявлението в Писанието, че човекът е станал жива душа, обратно на популярното вярване, че човекът получава душа, Бог парира всички ходове на Сатана и на неговите духове да ни подвеждат, явявайки се с претенцията, че са духовете на починалите ни близки, които уж са навлезли в по-висше състояние на съществуване. Вследствие на нашето изследване върху състоянието на човека в смъртта, нова перспектива за Божия характер се откри пред мене. Бях дълбоко впечатлен от мисълта, че християнският свят до голяма степен го представя погрешно. За да разберете и оцените онова, което преживях през тази седмица, трябва да си представите, че никога не сте притежавали Библия, а още по-малко да сте я изследвали. Животът не може да предложи на човека истинска радост, след като винаги, когато на нещо се зарадваме истински, идва и мисълта, че смъртта още утре може да му сложи край.
Постоянно сме изправени пред една вечност. Но каква вечност? И околните не знаят повече от мен. И тогава, един ден, по най-неочакван начин срещаш някого, който има книга, написана от самия Творец на живота. Всички въпроси, без отговор, които са смущавали ума ти през годините, сега получават разумно обяснение. И нещо повече. Открих, че чрез учението за Възкресението, Библията отваря пътя, по който всички хора могат да постигнат безсмъртие. Ето, една тайна ви казвам, заявява апостол Павел. Не всички ще починем, но всички ще се изменим. В една минута, в миг на око, при последната тръба, защото тя ще затръби и мъртвите ще възкръснат нетленни и ние ще се изменим, защото това тленното трябва да се облече в нетление и това смъртното да се облече в безсмъртие. А когато това тленното се облече в безсмъртие, тогава ще се сбъдне писаното слово: погълната бе смъртта победоносно. О, смърт, къде ти е победата? О, смърт, къде ти е жилото? 1 Коринтияни, 15 глава и там от 51 до 55 стихове. Когато се яви с небесните ангели при второто си идване, Исус Христос, князът на живота, ще надари с безсмъртие онези, които са го направили свой Господ. Ще възстанови живота у хората, които са го изгубили заради Него. Възкресението е най-великото събитие, към което святите човеци гледат като цел на своята надежда. Макар да е изгубил всичко заради вярата си в Христос, апостол Павел въпреки това изпитвал радост, утвърждавайки надеждата си във възкресението от смъртта. Филипяни 3 глава 7, 8, 10 и 11 стихове. Той отправил мислите си към небето. Очакваме Спасител, Господ Исус Христос, който ще преобрази нашето унищожено тяло, за да стане съобразно с Неговото славно тяло. Стихове 20 и 21. Открих интересния факт, че когато разказва за трудностите и проблемите си в Азия и за това колко е отчаян дори от живота, той се доверява на Бога, който ще го възкреси от мъртвите. 2 Коринтияни 1 глава 8 и 9 стих. Апостолът не казва нищо за това, че очаква да срещне своя Господ при смъртта, както учи съвременното богословие, но основава надеждата си на възкресението при второто му пришествие. Изследвайки свещените писания, за да открия времето, когато праведните ще получат наградата си, а неправедните наказанието си, открих, че това не е при смъртта, но при двете възкресения. Исусовите думи дълбоко ме разтърсиха. Когато даваш угощение, поканвай сиромаси, недъгави, куци, слепи и ще бъдеш блажен. Защото понеже те нямат с какво да ти се отплатят, ще ти бъде отплатено във възкресението на праведните. Евангелието от Лука, 14 глава и там 13 и 14 стихове. Открих, че апостол Павел съсредоточава вниманието си върху второто пришествие и е уверен, че лично ще получи от Исус венеца на правдата. В залеза на живота си един уморен от битките войник на кръста, с гръб приведен от раните, направени от камшиците на 5 бичувания, 2 Коринтияни 11 глава 24 стих. Надеждата за възкресението, която той носи в сърцето си, го поддържа. Макар да осъзнава, че скоро ще срещне меча на екзекутора, апостол Павел издига гласа си, за да представи веста, която щеше да насърчава много поколения от Божия народ и да определи времето, когато всички верни на Бога ще получат наградата вечния живот. Защото аз вече ставам принос и времето на отиването ми настава. Аз се подвизах в доброто воинстване. Попрището свърших, вярата опазих. От сега нататък се пази за мен венецът, правдата, която Господ, праведния съдия, ще ми въздаде в онзи ден. И не само на мене,
но и на всички, които са обикнали Неговото явление. 2 Тимотей, 4 глава, от 6 до 8 стихове. През цялото изследване по въпроса на възкресението на тялото, в дъното на съзнанието ми витаеше мисълта: ако новозаветните писатели са вярвали, че човекът притежава безсмъртна душа, която отива на небето при смъртта, сигурно биха споменали, че Христос ще я вземе обратно със себе си, за да съедини тази душа с бившето й тяло. Никъде обаче не открих такава идея. Много текстове от писанието доказваха точно обратното. Например, 15 глава от първото послание към коринтяните, където апостол Павел говори надълго и в подробности за праведните мъртви и за възкресението. Последната точка от моето откритие и една от най-впечатляващите за ума ми по въпроса за възкресението бе посланието към евреите и християни. 11 глава разказва за вярата на Божия народ през вековете и за изпитанията и трудностите му, за коража и за надеждата му във възкресението и вечния живот, които са го поддържали пред лицето на смъртта. Други бяха мъчени, защото, за да получат по-добро възкресение, не приемаха да бъдат избавени. Други пък понасяха присмихи и бичувания. Още и окови и тъмници, с камъни биваха убити, с трион претрити, с мъки мъчени, умираха заклани с нож, скитаха се в овчи и кози кожи и търпяха лишения, бедствия и страдания. Те, за които светът не бе достоен, се скитаха по пустините, по планините, по пещерите и рововете на земята. Но всички тия, ако и да бяха засвидетелствани чрез вярата си, пак не получиха изпълнението на обещанието, да не би да постигнат съвършенство без нас. Стихове 35 до 40. О, само да можех да имам тази надежда за възкресението и вечния живот, за да живея с нея. И тогава нещо помете този красив ентусиазъм, който се бе породил в съзнанието ми. Колко глупаво бе да си въобразявам, че Бог ще ми прости някога за омразата срещу Него, която толкова дълго бях носил в себе си. Не, това не можеше да бъде. Тази надежда за вечен живот по-добре да я избия от главата си. А освен това и моята връзка с духовете. Бог никога нямаше да ми прости това. Забрави мурно, твърде късно е вече. Случи се така, че пасажът, който Синтия прочете, за да завърши изследването по тази тема, беше Тит 2 глава, 12 и 13 стихове, който съветва всички християни да живеят разбрано, праведно и благочестиво в настоящия свят, очаквайки блажената надежда, славното явление на нашия велик Бог и Спасител Исус Христос. Този пасаж ме подтикна да изразя пред семейство Гроз благодарността си за тяхното благородно желание да изучават Библията с мен. Споменах също, че страшно много бих желал да живея с надеждата за славното пришествие на Господа, но че животът ми е бил такъв, защото това е невъзможно. Има надежда, каза Синтия. Имаме велик първосвещеник Исус Христос, праведния, който служи в света и светих на небесното светилище за нас. Той е дошъл и умрял на Голготския кръст, за да може да бъде наш първосвещеник. Единствено чрез него можем да намерим спасение. Ако знаеше за моята обвързаност с духовете, си помислих, сигурно нямаше да кажеш, че има надежда. Има надежда за теб, продължи тя. Наистина и със сигурност има. Има надежда в Исус за всеки човек. Има надежда, докато сме живи и докато искаме помощ от Него. Нека да ти покажа. След това тя обърна на Евреи 4 глава и там 15 и 16 стих и прочете. Защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас в нашите немощи, а имаме един,
който е бил във всичко изкушен както нас, но пак без грях. Затова нека пристъпваме с дразновение към престола на благодата, за да придобием милост и да намерим благодат, която да помага благовременно. Грабнах Библията от ръката й. Искам сам да видя това. Кое ме подтикна да я грабна? Мисля факта, че Божия дух изпълваше ума ми с надежда. По времето, когато бях в канадския търговски флот, веднъж трябваше да метна спасителното въже към човек, паднал зад борда. Той се вкопчи отчаяно в него. По същия начин и аз в моето състояние виждах едничка надежда и бързо се вкопчих в нея. Поради късния час предложих отново Сирил да произнесе няколко думи за молитва, а след това щях да си тръгна. Попитах също дали бих могъл да участях и следващата вечер. Съгласиха се, той произнесе молитвата и аз си тръгнах. Докато бях в трамвая, при целия шум от колелетата, скърцащи по релсите, и от отварящите се и затварящите се врати, от слизащите и качващите се хора, от кондуктора, обявяващ предварително имената на спирките, аз се взирах през прозореца в паважа. Мислите ми бяха напълно завладени от онова, което Синтия бе казала. Думите й кънтяха в съзнанието ми. Има надежда за тебе. Със сигурност има. Има надежда в Исус Христос за всеки човек. Има надежда, докато сме живи и докато търсим помощ от Спасителя. След това сякаш друг глас заговори на ума ми, че има надежда и за хората, чието случаи са по-човешки безнадежни, и за незаслужаващите, даже и за поклонниците на демони. 32 години по-късно съпругата ми и аз срещнахме семейство Грос, Торонто, Канада. Те се бяха преместили в Съединените щати веднага след моето обръщане към Исус, така че повече не бяхме се виждали през цялото време. Когато си спомняхме за онези летни дни на 1946 година, Сирил каза нещо, което силно ме развълнува, защото в него видях промисъла на милостта и на любовта на Божия дух за мен. След няколко месеца брачен живот, каза той, аз започнах изучаването на библейски уроци при Лоран Тейлър, пастора на Английската адвентна църква в Монреал. Не срещнах никакви проблеми да повярвам всичко, което пастор Тейлър казваше, понеже цитираше единствено от Библията. След това обаче една вечер той ми предаде урока за съботата. Това ме пренесе назад във времето в Халифакс, когато бях запитал моя дядо кой е истинския ден за почивка. Но това изследване, което направихме онази вечер, все още не ме беше убедило. Без да кажа нищо на когото и да било друг, аз се помолих на Бога да ми помогне, ако трябва да повярвам за съботата. Поисках той да ми даде способността да убедя някой човек в нейната истинност. Тогава щях да приема това като знак, че Бог иска и аз да я почитам. Следващия понеделник започнах работа както обикновено. Бях обаче уморен и неспокоен и реших, че трябва да си тръгна. Освен това бях чул за някаква нова фабрика, която се нуждаела от хора с моите умения и специалност. Още същата вечер се явих на интервюто и за моя изненада получих работата плюс по-голяма заплата. След това се върнах при стария си работодател и му дадох изискваното двуседмично предупреждение. Най-сетне дойде време да започна новата си работа. Онази сутрин седнах до един работник, който имаше два странни навика. Първо пушеше като локомотив. Бях благодарен, че можехме поне да отваряме прозорците. Другият му навик беше, че когато машината не работеше добре, ни изненадваше с невероятните си сквернословия. Вече бях забравил за молитвата си към Бога, но Бог никога не забравя молитвите на своите деца. Малко разбирах, че този млад човек, който седи до мен, още същия ден ще ме помоли и даже ще изиска да започне да изучава Библията още същата вечер.
Не знаех сериозните проблеми, които изпълваха живота на Роджер Морно, докато седях и си работих на машината тази сутрин в Монреал, Канада. Така животодателят бе предвидял и бе очаквал онази почти безсънна моя нощ няколко дни преди да срещна Сирил и онази молитва от едно изречение, изговорена в ранните часове на утрото. Бе приготвил пътя, за да ми достави необходимият вид помощ. Когато Сирил казал на Бога за нуждата си от насърчение по повод съблюдаването на съботата и за желанието си да сподели тази истина с някого, всемогъщият може би е мислил: аз имам точно тази личност, която е за теб. След това Святия Дух е пристъпил към действие, подбуждайки Сирил да поиска да смени работата си. А когато натискът на ума ми се е увеличил, за да взема най-важното решение в живота си, Бог е бил там, за да помогне. Святият му Дух вече бил разработил всички подробности до съвършенство. Благодарен съм и на моя началник евреин Хари за неговото силно желание да открие към каква църква принадлежи Сирил, а също и за молбата да му направи услуга и да разбере това. Библейските уроци, които взехме онзи вторник вечер, разкриха пред мен панорамен поглед към вечните реалности. Божия Дух благослови ума ми с яснота и то до такава степен, че премахна нуждата да се задълбавам в богословски изследвания, които бяха изисквали дълъг период от осмислене. Понеже се намирах в кризисна ситуация, нямах на разположение времето, което бих искал да имам. Знаех, че не след дълго щеше да настъпи сблъсъкът с духовете. Имах чувството, че живея във взето назаем време.